Готови си, готови си, майки, да оценяваме ютубъри, българските ютубъри. Да. И така, хора, в днешното видео майки ще оценява българските ютубъри. Даже ми има мене тук, между другото, много си с кеф, като видях, имаме даже два пъти имаме мене. А знаеш ли ги тези ютубъри повечето, примерно? Знаеш ли? Ти ги знаеш като цяло, ти гледаш български Да. ютубъри. Имаш любими ютубъри, нали? Да. И съответно, ще ги слагаш в тези категории, имаме велик, готин, става, не става и кой си, ако някой ютубър не го знаеш, защото аз има някой, ти изобщо не ги виждам за първи път и ги слагаме там. Така че хора, ако искате още видеа с Майки и Ники като цяло, палец нагоре на видеото, колко лайка да направи това видео, Майки? Колко лайка да направи това видео? 10 хиляди никога не се прави в Десет. историята на канала. 5 хиляди, добре. Айде, 5 хиляди по-приемливо. 5 хиляди лайк, хора. Нацелете просто палеца нагоре. Абонирайте се за канала, защото на 50 хиляди ще имаме мърч. Аз сме много близо 50 хиляди. Майки, направо ти им кажи какво да правя. Знаете, има едно червено бутонче. Вече не е червено, бяло е. Да, бяло. Цъкате го. И после, след това, цъкате лайк на това видео. Точно така. Точно така. Много правилно, майки. Много правилно чухте, майки го каза. Майки го каза. Аре, майки, започваме с първият ютубър, който е. Знаеш ли този първи ютубър Да, кой е? Слави от The Clash. Слави The Clash. Разгледал ли си му видеята? Да. И какво мислиш за Слави? Къде би се сложил Слави? В коя категория би се сложил Слави? Готино. Там ли би го поставил Слави? Велик. Велик? Да. Велик, защото така? Аз харесвам да му гледам видеята. Готино е. Видеята му са интересни също. Добре, значи ето вече имаме велика, най-трудната категория за влизане. Следващия какъв е то, не го, аз не го знам какъв е. Ти знаеш ли Аз не го? знам кой е. Отида тук в коисти. Този И този не не го го знам знам. кой е. Този Той също никой да е. Какви са тия няма. хора, бе? И Той е. този нямам идея И кой е. то не знам И кой е. този. И И този. този. Абе, това изобщо български ютубър ли са, бе? Хора, знаете ли ги тия, бе? То знаеш ли го? Не. И аз не го знам. Този вече аз го знам кой Аз не. е. Емил Конрад. Не го знаеш, така ли? Не. Значи отива в кой си ти? Той има 500 хиляди почти. Голяма Този, човек. знаеш ли го? Не. Аз не го знам. Този. Не. Това ми прилича на Слави. Ми на мен, ама... Със сигурност не е Слави, Слави. ама черно-бяла, ми не знам кой е. Този е No Thanks. Не го знам. Не го ли знаеш? Значи отива тука. Да. Е, тези вече ги знаеш със Да. сигурност. Айде, Бенке. Какво ще кажеш за IDBG сега? Готин са. От мен трябва да отида с категорията готин. Той смята, че Слави е по-добър от IDBG. Да. Уоу, майк казва големи думи вече. Кой мислите, че е по-добър? IDBG или Слави? Слави или IDBG? Кой избирате? Кой избирате следващия такъв? Аз го знам този Този всъщност. не го знам. Awakened, те му бяха изтрили канал няколко пъти, бяха хакнали една си какво. Толкъв не го Ти... знам. Какъв е този? Следващия е този кой е? Нямам. Никича. Чували си го? А, да, чул съм този. Гледал ли си му видеята? Няколко съм гледал. Какво мислиш за него? Къде би го поставил? Става. В става, добре. Става. Heaven Bull. Знаеш ли го? Да, ама не съм му гледал. Ми, какво тогава мислиш? Е така, как ти звучи името се? Защото го знаеш очевидно, не мога да го сложиш. Трябва вече да го сложиш някъде другаде. Не в кой си ти, трябва да го сложиш някъде другаде. Да кажа, става. Става е така. Да. Защото не го знаеш. Този сега кой е? Този нямам идея. А, Крис ли е това? Как? Той ли беше? Не знам. Ти знаеш ли го? Не. Не съм сигурен ли той. Този го знаеш. Да, Shadow Fox. Готин. Там ли отива? Shadow Hex също готин. Шарал Хекс. Тоест, къде ти той? Готин. И той. Този знаеш ли го? Аз го знам. Не. Чарли Танев. Кристиан Чарли Танев. Не. Не го Нищо не знаеш. казвам. Имаш ли идея кой е този? Аз Не. нямам никаква идея кой е този. Светът Съдът на на банката. банката. Па, и той примерно. Това Не знаеш ли знам. кой е? Този. TouchPlay TV. Не. Не знаеш кой е? Той беше спрял да сега почне да снима наново. А този той никой е кой е. Никак.
Абе, хора, знаете ли ти ютубър? Аз не ги знам. Yes. Този си виждал, може би. Закри ли, как се казваш? Този кой е? Никой е да. Знаеш ли го? Не. Бай-бай. Този? Не. Този? Не. Кралски. Аз поне го знам. Този? Не. Пресли? Не знаеш Пресли? Не. Пресли? Мя той като се окачва контент за по-големички. Така бих казал, макар че и по-малки оглед, шупа да не го гледат по-малките. Цял смисъл, че всеки един ютубър, независимо какво качва, дори Цанов може би го гледат и по-малки. Мисля, аз Цанов почна да го гледам, още като си започна канал, като беше с под 100к. Аз съм бил тогава на колко е. Да, по-малко съм бил, сега не съм бил. Колко не, но бих казал, че всеки ютубър го гледат и малки. Квото и да качва. Пресли не го знаеш, така ли? Не. Пращам го тук. Знаеш, а, и тия кой бяха, бе? Хаштаг антилопа. А, сетих се. Знам ги. Добре, къде отидат? Ми... Готин. Готин и кефът те? Да. Значи ти е тука, типично. Никаква идея. Не си ги чувал, те са по-старички. Като цяло не снимат от много години. Този знаеш ли го? Вената. Вената, но те му изтриха канала, ти разбрали. Изтриха муски канали. Кога? Миналия месец. Гадно. И си започна нов канал. И колко е голям? Чата му имаме нова канал, Вената Браточки ТВ се казва, или Браточка ТВ. Микам 20 000. Много тъпо. Да. Но а, къде го слагаме Вената? И той приготи. Той приготи ни те. Дуг. Не, България на Rewind, там какво беше. Кой направил със 100 000? Той прави всяка година най-добрите моменти на всички ютубъри. И най-сета направих някакви абонати, де да съм вече малко по-известен и да ме знаят повече хората и да имам някакви вайрал видеа. И той спря да прави тия компилации. Аз ще я участвам поне за 2 секунди в това видео. Само че не, той реши да не прави вече компилации по някаква причина. Знаеш ли го? Не. Знаеш ли го следващият? Да, ама не му помня. Коби, къде ще го сложиш, Коби? Става. Става? Да. Следващите са Анди Студио. Велик. Велики? Да. Какво ще кажеш за Анди Студио? Кефтите видеята. Да. Гледаш ли ги? Да. Кой ютубър имаш мърч като цяло? Анди Плейс Геймс. Там на там имаш мърчове? Да. Така ли? Нямаш ли някакви книги и нещо? А, да, и книгите на EDBG половината. На Слави нямаш ли книгите? А, да, и на Слави книгите, ама те не са... Да. Значи имаш на някои ютубъри, да. Имаш нещата, това е добре. След време да. Скоро хората правят 50, как ще има и мой мърч. Кажеш хора, абонирайте за канала, за да може да имаме по-бързо новият мърч. Майки ти ще изгледаш ли новият мърч? Да. Като пуснем мърч. А, добре, ай следващия, което няма никаква идея. Те вече май ги минаха повечето. Я да ги разкарам. И този го... Чакай бе, те вече повечето ги видяхме от тия. Да. Ако станаме, това ли са ютубърите? А, не чакай! Изпуснахме някои от тези. Знаеш ли ги тия майки? Е тия последните остана, които не си казвам, знаеш ли ги тези, които знаеш ли? Не. Сандев и Стела. Не знаеш Сандев и Стела? Не. Аз съм изненадан, че не знае Сандев и Стела. И слагаме тука. В началото се чудих защо се махна да не те има. И чак накрая. Какъв е това, Ван? Какъв е това? Аз не го знам. Знаеш ли какъв е това? Да. Кой е? Този до мен. Така ли? Да. Не знаех. Хора, искате ли? Хора, искате ли да играем едно в едно с майки на FIFA и някакви идеи на примерно на Minecraft? Абе, значи ти беше обещал на хората да правим видео на Minecraft. Да. Ако видеото направи 2000 лайка на Fortnite, помниш ли си? Той направи 2000 лайка вече. Че хора трябва да видим скоро видео с майки на Minecraft. Ми аз само ти припирах и ти казвам. Ники, между другото, Ники ме кара да играем на Roblox. Искате ли видео на Roblox с Ники? Ники ме престано ми дуда на главата да снима видео с него на Roblox. Искате ли като цяло кефи ли ви тази игра? Аз никога не съм играл и ще не си много интересно Ники да ме учи да игра Roblox. Така че пишете долу в коментарите. Абонирайте се много за канала, така че да хора, това е с това видео. Аз бях Ванислав, това беше майки. Виждане и до следващия път. Чао! We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
side.